Изправете, аз съм мънето. Снимаш ли? Кажи кой съм, кажи кой съм, кажи кой съм. Кажи кой съм. Кажи как се казвам на публиката. Аз съм Лекси Геймър, тук при мен е Лекси Геймър БГ. Ето. Шапка ти свалям. Шапка ти свалям. Про на Майнкрафт. Чакай. Чакай малко. Hallelujah, baby. Hallelujah, baby. Come? Fica the fire, John. На доктора ти казвам, отът ти прекъсна с 300 зора си взех само телефона. Какво бе? С 300 зора и взех само телефона. Бебе. Аз ще играм Mad Max. Ще играм Mad Max. Знаеш какво е Mad Max играта? Ало. Знаеш какво е Mad Max? Деца ще играм. Не, аз пък Mad Max. Ще игра Left 4 Dead. Там с зомбита. Аз ще не се изтегли. Чакай много. Да, мама. Играх Лего. Добре, днес утре ще отидем на библиотеката. Тук съм. Аз ще игра Left 4 Dead. Много яка игра с зомбите. Кажи ми, че ще се справя. Кажи ми, че ще се справя. Кажи ми, че ще оцелея. Опит. А? Как? Що? Чайно. Научи да се правя, да се правя. Научи да се правя, последвам. Да ти кажа последвам, да ти кажа играта, да ти разкажа моята неща, последвам, да ти разбира главата. Моя диджей съм аз. Да ти разбива главата, последвам.
Да, снайперчето добър е. Да, при Лев 49 някакъв си купил снайпер, браво на него. А пък той си купил, той си взел. Нещата... Добре, аз съм тук. Някакво злато, ще го убий, аз го убих. Малко съм наслаб на тая игра. Ти като играш ще си направо много. Направо ще лаги. Да продължим. Лев 4 Лев 4 Dead. Една игра за зомбита. Трябва да се я купиш. Значи няма как. Зирощета, искаш ли? Да, пристани. Тък му скачам, тема. Нападнаха ма. Чайч, малко, че тук тези зомбита са насрали. Аз сама. Чакай. Тук са зомбитата, да ги прибия. Знаеш какво зомби тук има? Някакво дебил. Не знам какво ще... Ако го стрелна веднага се пусна. Много ти да се правя. Много хубава. Много палава. Допена глава. Как така ме въркна? Повика сме върк. Най-добро. Дадох си най-доброто и... Допено на чисто и протреща. Смене други мацки зареща. Ок. Аре бе, защо не ме дава старт? Аре бе. Пиша команди. Тука. Ок. Абе. Чакай. Моля зомбика, мамо. Фейката тук ли? Феята тук ли? Феята тук ли бе? Много ли да се правя? Dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné, je suis bien dans ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Ce n'est pas ce que j'ai demandé.